Хора, днеска ще играем матфут. Ще отворим няколко пакета, ще гласуваме за това, разбира се. Вие вече гласувахте ли като цяло? Не знам дали сте гласували, ще отворим пакети. И това е. Аз гласувам, разбира се, за Declan Rice. И да, най-много за него. Вау. Ще отворим 9-4 плюска. Аз имам почти всички карти в играта. Просто разбирате ли го? Имам, да, пада ми се Declan Rice, да. Регистрирахте ли се онлайн? Но 50 евро. Не е подходящо в болницата, нито когато летиш. Ще отворим един пакет 9 рандом. PCB винаги сме се фокусирали върху високото качество при изкопяване на нашите компютри. Изпипваме всичко до най-малкият детайл от подбора на... Отваряме. Шефшифтър, който нямам. Това е странно. Като... Брат, какъв са тия? Какви са тия имената? Не мога да ги произнеса. Пак не знам на вас. На всяка втора алфана или на филм, или на филм. На тези пъзела ми такава супер. Супер, я пак тази реклама. Филм, да, и това. Все пича, да. Изпочва. Това. Сега ще я вкара. Върсам се във бам, вкара. Не ще се вкара, да. Тако. Нека отвори. Даже не знам. Като е така, Кристиан. Кристиан. Амсър. Педро Нито. А не, Рубен, не беше. Аз пък да отива в небето. Педро Нито бе. Аз имам всички от това. Павел Недвед. И 7 пакет отваряме. Ничо ми свършва коинса, обаче няма смисъл да се имам почти всички играчи в играта. Тук имам някакви пакети. Нека и те ги отворя. Няма откажа безплатни пакети. Вау! Вау! Що за пакет? Преди малко качих прогноза за Спартак Варна. И Левски вече са 1-0. Мисля, би трябвало да имам почти всички тоцове. Ако ми спадне тоц, няма да го кажат. Вау! Зидан. Пеле. Не, Ривалдо. Най-назаря колко писам. Как толкова малко чака колкото. Прави умти ли сте? Те не са му дали нищо. Това може да е до 9-7 бата. Аре. Искам Рафиня. Ако ми спадне Рафиня, ще можем да отворим още един пакет. Това не го правя за лайкове и сабскрайбъри. Просто е така за кефа. И така. Сега за кефа, братаре, ще ми дай една и съща карта. Всяко пак не я дадем. Какво? Дато трябва има една спешална. Защо точно тази сте избрали? Значи матва, братла. И хора, това беше видеото от мене. Аз бях Тео. Само вижте отбора. Този искам много по-добре. Трябва да благодаря Геркерс, Манди, Малдин. Имах предвид. Джеймс, Малдини, Юзебио, Ван Дайк. А не, Ван Дайк стои там. Фон, Геркерс и Малдини. Това са. Хора, това беше видеото от мен. Аз бях Тео и до нови срещи.